Здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars. Вече имам нов телефон. Много се извинявам, че ме нямаше вече сигурно почти половин година ме нямаше, но вече имаме годишна на канала си. Та, сега вече, ела брат. Здрасти, кажи здравей. Здрасти. Здравейте. Ето, днес ще играем на Brawl Stars. Сега ще играем с Кроу. 12 000 купи съм. Купил съм си Brawl Pass-а. И сега, да не губим повече време, let's go! Опа, забравих. Харесайте видеото и се абонирайте. Let's go! И камбанката, най-важното. Да. Що добре телиш камбанката? Не ме е имало, половин година не ме е имало. И сега сигурно всички ми се сърдят. Таман да ме видите как играя. Вие не знаете как играя. Може да знаят. Да, не се знаят. Може да знаят. Не! Стига де, с по традиция. Защо умря? Не знам. Има друг брола. Това правим. Сега. Това ли беше снема? Този е хубав. С него ли мой? Пистолети, вижте пистолетите. Като сту. И стреля светкавици, стреля хора. Светкавици. Новия скин. Рико. Възможно ли да се закупи, хора? Пишете ми в коментарите. Да. Много ще искам да го купа. Кое да купиш? Едно нещо. Кажи ми името. Един скин на Рико. Рико. Да. Моля ви, кажете ми дали може да се закупи от някъде, защото аз лично не знам. Какво знаеш тогава? Нищо. Брат, нормално, сигурно вече канала ми ръждяса, човече. Ето, ръждясал съм. Сигурно поне един месец ще ми трябва, за да си възстановим канала като миналата година. Да. Но много малко ни остава до 200 абоната, така че се абонирайте веднага. Ние имаме Драко, сега даже имаме и Бери, ако не знаете. И аз имам Бери. Повечето хора не знаят. И аз имам Бери. Вижте, още 500 блинга ми трябват и ще взема Dark Horse Berry. Верно ли бе? Да. Ти си. Даже ще го подаря на един от вас. За годишнината. Ще ви влезна в акаунта и ще ви го купя. Само се абонирайте и коментирайте. Каквото ви е на душа. Айде сега да играем, да не ви губим времето. Много! Ма не са всичките. Аз имам по-силни от него. Корделиус. Той Корделиус го спечели брат ми от Стардроп. Аз нямам никакъв късмет, хора. Брат ми едва ми спечели Бони от легендарен Стардроп, когато си макснах фри паса. Изкупих Brawl Pass-а, но за съжаление тогава бях 28 лева и не можах да си купа пеперудата. Пайпър. Скина на Пайпър, който е Марифолза Пайпър, който е пеперуда, който се превежда на български пеперудата Пайпър. Може да кажа. Същия скин. И аз имам същия скин. Може да кажа, Боби. Казвай, приятел. И хора, ако не знаете, мегабоксовете са тук, побързайте. Тези, които не знаят, то по-скоро няма човек, който да не знае. Но ако живеете под камък, идвайте. Ако не знаете какво е Brawl Stars или просто не сте си теглили, теглете ги веднага, защото после няма да има кутии. Да, остава 12 дена и 13 часа, така че хора, това е малко. Да, много малко. Сега хора, ако победя тази игра с Бери, трябва да се абонирате за канала. Може да кажа вече. Да.
толкова абонат ще покажеш? 198. 198. Няма да има плей бутон още. Да. Чак когато стигнем 100 000 абоната. Или милиарда хиляди. Дано, ама... Аз много искам. Тогава ще сме по-яки от Мистер Бист, то Мистер Бист инвестира по милиони долара за видео, човек. Ако искате и аз да съм като него, може да се абонирате. Да. Стига, какъв съм. Са Бъстър магони. Може ли да кажеш Всички са толкова гадни сега. в Brawl Stars? Я да видим колко купи съм загубил сега. Много бе. Се разбиваем. Чакайте да вземем Рико. Сега ще ви покажа този скин, който много искам на Пайпър. Много го искам. Ето. Да. Кефи ли ви вас? Пишете ми в коментарите, много ви моля. Аз не обичам Пайпър, защото имам Пайпър и не мога да убия един пистолет. С чадър. Ама какъв е този чадър, хора? Кой го е измислил това? Както е вид! Брат, такъв англиец пъти. Го е спрат, мале. То си е служил... хартия си е служил за лице. Кой? Я си представете, като загуби да се намръщи, тогава ще изглежда доста токсик. Не! Това е Санди, човек. Убия. Санди с Леония Опримо. Хора, обяснете ми какъв е този моя късмет. Аре, сега играем с Лили. Имам и ягодката. Има хора, които дават по 100 лева за Лили, аз ги взех безплатно. И този скин си го купих за 29 джема. Които са ги спечелих от фри паса. Ако искате топ 5 начина как да спечелите безплатни джемове в Brawl Stars, може да коментирате или да се абонирате или да харесате. Просто ме подкрепете като цяло. Да. Какво? Сквик. Ако не знаете, някой от вас, брат ми си е купил лигата. Да. Не е спечелил. Изкарахме толкова много пари. 48 лева дадох за Сквик, хора. Не си заслужава. Не си... Просто Сквик не е хубавия. Когато го нямах, ми изглеждаше най-добрия. Предполагам, че и при вас е така. Ето, така, мисля, че мога да убием с 2 удара. Аре, бе! Ако убия Едгар, сега трябва да дадете лайк. Убих го! Давайте лайк, хора! Айде, сега останах аз с този балона. И сега... Победих, хора! 100 години по-късно победих. Този балона, ако не знаете, някой от вас се казва. Гъс се казва. Да, гъс. Аз го нямам. Което означава... Чакайте, сега ще ви покажа даже. Виждате ли? Тук има лепенка. Това е призрак. Който като е стоял на спирка за влак и си е взел един балон и един машинист го е блъснал, който се казва Чък. Сега ще ви го покажа. Ето, той е убил Гъс и Гъс е призрак всъщност, хора. Ето едно нещо, което да знаете. Аз дори не знаех. Аз не знаех. Хора, кой брат ви кефи най-много? Мен ме кефи Крол. Крол ми изглежда най-яко от всички. Един от най-добрите ми изглежда. А мен ме кефи... Как ще го кажа? Кит. Да, Кит и... Как се казва? Кой? Който прави така и сега ще покажа когато свършиш играта. Ще да го забим до тук. Добре. Да това Крол каза, ако не знаете английски, не си забърквайте с Крол, приятели. Кой е Крол? Гаргата. Гарга. Крол буквално на английски означава гарга. Хора, няма много батерия. Какво оставите? Не, няма. Само си усилих малко това и продължаваме. Колко батерия имаш обаче? Не казвам.
3%. Не. 5%. Откъде позна? Не! Първи се убиеш някой. Та, хора, това беше всичко за днес. Абонирайте се и утре ще има пак ново видео от мен, приятели. За сега, чао!